той беше 3.49.4, демонстрира постоянство във формата си до това време. Няма как да му донесе финал. Все пак той завършва на трето място в тази серия. И предстои пета, където в шести коридор ще гледаме Петър Мицин. Виждате го, стъпиме върху стартовия блок. 3.44.31 е заявеното му време. Световният рекорд за юноши от Белград миналата година. Световен и европейски шампион в дисциплината. За юноши, разбира се. С много силно представяне на турнирите, на които участва през 2023-та. Пета серия на 400 свободен стил. Мицин в шести коридор. Енвилф нулевия от Белгия, Шварц Германия, Детулио Италия, Албьок Австрия, Мертенс Германия, Коста Бразилия, Жанг Китай, Расовски Унгария и Местре Вивас Венесуела. Световния рекордьор за юноши Петър Мицин с 3.44.31 в шести коридор. Първият български представител, който ще плува на турнира в Доха. Успех на Петър Мицин! Хубав старт на Мицин, с добра стартова реакция и хубаво излизане от водата в шести коридор. Много добър старт, бих казал. Само двама с 0.66 стартова реакция. Това са Мицин и Жанг. Един до друг в шести и седми коридори. Двамата с най-добрия старт. Първи обърна Мертенс, който увеличава скоростта постепенно. Един от специалистите в дисциплината. Мицин втори с 25.6 на първите 50 метра. 25.3 за Лукас Мертенс. Трети Коста, 25.7. Хубаво плуване на Петър Мицин. Следи конкурентите си в шести коридор. Доре го е Коста. От дясната му страна, от лявата Жак. Първи Мицин, браво, 28.1 в шести коридор. Страхотна скорост на Мицин на първите 100 метра. Не се влияе от темпото на останалите в ляво от него, които така или иначе ще му бъдат най-сериозната конкуренция. Гледа на дясно. Мертенс тук поема лидерството, но първите трима са в средните коридори. Мицин е на линията на лидера. Мертенс, който е само 15 стотни по-бърз от него. 28.8 за Петър Мицин на последните 50 метра. Шести коридор, изключително добро плуване за българския представител към момента, малко преди да бъде преполовена дистанцията. Мертенс първи, Мицин втори, Коста между тях. Към момента това плуване на Петър Мицин демонстрира, че той е част от световния елит в дисциплината. Страхотна скорост на Петър Мицин от 29.00. За първи път се качва до 29 секунди, но едва сега. Има малко над 150 метра до финала, дано да задържи темпото. Мертенс обаче го увеличава. Вижте как дръпна сега. Много физически ресурс има германеца. Мицин трети, втори Коста. Двамата с разлика от 10 стотни, един от друг. Първи Мертенс, който е в рамките на 28.13. Вау! Първите трима бяха в рамките на 29 секунди, на границата на 29 на последните си дължини, но Мертенс избухна с 28.13 на последните 50 метра. Именно и заради това отвори тази разлика. Мицин вече четвърти. Дано има сили за последните 100 метра. 29.16. Не е лошо темпо. Скоростта му е прилична. Не бих казал, че е паднала кой знае колко много. Той беше 28.7 и 28.8 преди да дойдат тези три поредни дължини от 29 секунди. Сега 29.16. Дано сдържи това темпо. Мертенс 28.4. Много силно плуване на германеца. Мицин вече девети. О, какво стана тук с него? На първите 200 метра бе брилянтен. 30.05. Темпото на останалите се качи много сериозно. Добрият старт на Мицин леко ни заблуди, че до края
той ще сдържи или ще демонстрира още по-хубаво плуване. 9.349.43 за Петър Мицин. Аз лично съм много изненадан от тези финални 150 метра на Мицин. Качи над 30 секунди на последните три дължини. Явно умората от финалната част на миналата година си казва думата. Първи Мертенс 3.44.77, Албьок втори 3.45.53. Под 3.47 са Коста, Евил, Жанк и Расовски. Тук вече естествено говорим за времена, които ще могат да претендират за финал. Мертенс и Албьок може би няма да имат проблеми да влязат в финала, но Коста от Бразилия доста трудно ще се намести там, ако в шеста серия времената са се запазят и състезателите изплуват това, което са заявили. Но Мицин свали гарда в последните 150 метра значително. Аз лично съм много изненадан. 30.05, 30.5 последните му дължини. На първите 200 метра бе на темпото на лидера Мертенс, но това е тази много тежка, трудна дисциплина. 400 свободен стил, където темпото трябва да бъде запазено до края, иначе останалите те застигат и се получават тези резултати. 3.49.43, време, което няма как да вкара Петър Мицин в финала. В шеста последна серия на 400 свободен стил са много сериозни имена. Чампи Италия, Джонстън, Съединените американски щати, Лайфен, Ирландия, Ким, Република Корея, световния шампион и олимпийски, също така Хафнал от Тунис, Уинингтън, Австралия, Джакович, Швейцария, Рапсис, Литва, Фей, Китай и Фонтен от Франция. Последна серия на 400 свободен стил за мъже, където в средните коридори са последните два световни шампиона в дисциплината. Ахмед Хафнауи от Тунис, световен шампион от Фукуока миналата година, и Лайджа Уинингтън, световен шампион от Будапешта 22-а. Разбира се, Ахмед Хафнауи е и олимпийски първенец от Токио в тази дисциплина. Добре си спомняте как от 8-ми коридор изненада всички грабна олимпийския златен медал. Той е с най-доброто заявено време, 3.40.70, лидер в световната ранглиста в момента. Световният рекорд на Бидерман 3.40.07. Не знам, вероятно в един следващ момент може и той да падне до едва ли в тези серии. Единствения липсващ тук е австралиеца Самуел Шорт. Той пропуска турнира. Ким Ло Бид се движи добре. Той е лидер в момента. Уинингтън втори. Хафнауи пети. До той обикновено има много силни финални метри. Разпределението на силите тук е от съществено значение. Дистанцията е сериозна, но и естествено не трябва да се изостава твърде много в първите метри. 200 и 400 свободен стил са дисциплини, в които скоростта е висока, но тя трябва да се поддържа доста дълго време. Състезателите трябва да имат сериозна скорост на издръжливост. Видяхте как Мицин не успя да направи това и в финалните 150 метра бе застигнат и изпреварен значително от останалите си съперници. Во Мин от Република Корея се движи на първа позиция в трети коридор. Хафдауи стои стабилно в рамките на 28 секунди. И е пети. Но той, разбира се, ще опита да прецени максимално много времето си, за да е готов за финала до вечера. Така че да има сили за него.
първи Уинингтън. Уайф е трети. Момче, което избухна в края на миналата година с световния си рекорд в малък басейн на 800 свободен стил. Щупи най-стария световен рекорд в плуването. Цели 15 години Град Хакет държеше световния рекорд на 800 свободен стил в малък басейн, но Даниел Уайфен успя да свали от това постижение, от времето на Хакет и да щупи световния рекорд. Обикновено сме свикнали да виждаме Уайфен много по-агресивен в първите метри на тези кролови дисциплини. Сега много по-умерен, бих казал. Хафнауи доста назад. Първи Уинингтън, 3.44.37. Хафнауи чак 8, 3.48.05. Вау, това е изненада. Споменах ви още в началото на своя коментар, че могат да се случат не една и две изненади в тези плувания само 160 дни преди Олимпийските игри и фаворитите да не успеят да изплуват най-добрите си времена. И Хафнауи е аут от финала с 17-то време. Мидзи завършва на 23-та позиция, 3.49.43 за него. Далеч от топ 8. Финалът се затваря от Давид Убри, 3.46. От Виктор Йохансон по-скоро 3.46.20. А Давид Убри 3.46.40 е първа резерва. Вижте за каква плътност става дума. Само 20 стотни е разликата между класиралия се на финал Йохансон и този, който ще бъде първа резерва и към момента няма да плува на финала. Давид Убри. Имена като Хафнауи, Шварц, Джакович и Чап писаут от финалното плуване. Не бих казал, че има други изненади. Уинингтън, Мертенс, Ким, Уайфен, Албьок, Коста, Евил и Йохансон са в финала, като разликата между тях е секунда и 8 десети. Ако